Здравейте на всички! Продавам BMW 520 2003 декември месец 2.2 170 коня с газов инжекцион вписан в талона. Колата е с чисто нови гуми. Ето вижте ги, не съм я мил. Ето вижте ги. Има се забележки, сега не мога да кажа, че е нова кола. Все пак е на сумати години кола. Ето тук има леко чукнато. Иначе не е в крайно зле състояние. Тук има леко чукнато. Тук има леко дернато. Иначе колата е с чисто нова предница, преди един месец е сменяна. Вижте салона. Не е крайно зле колата. Леко увиснал таван. Салона е в доста добро състояние. Сега ще я запаля. Колата не е чисто нова, така че нормално да има забележки. Ето я как работи.